Toyota Land Cruiser 4200 кубика, монтаж на водородна система. Ето вижте в десния ъгъл на багажното отделение, къде е монтирана системата, като по този начин багажникът остава максимално празен. Ето произвежда много добро количество водород в момента. Колега, дай малко газ. Ето. Вижте какво добро количество водород произвежда системата. Перфектно. Много добре. Добре, мерси, колега. Сега ще ви покажа отпред двигателния отсек. Това е електрониката. Двигателят и ето къде вкарваме водорода в смукателния колектор, като по този начин се смесва горивото и дава икономия около 20-25%.